сега музика. И след малко, както знаете реда, даряването ще почне. Айде, оркестър! Цецовата гайда за Костика и за Надолжелица за всички на дансинга. Чучака се казва притеснение. Кръглото, кръглото, кръглото. За вашето внимание, батко ми Сали Се! Благодарим на оркестъра, благодарим и на танцуващите. Добър вечер, казвам сватбен дом Студенец. Първо да ви се представя. Аз съм Сали от Шумен, живея в Лондон. Благодарим за вниманието, благодарим на всички присъстващи. Скъпи уважаеми гости, от името на сватбарена и от името на младоженците, разбира се, от кръстниците, добре дошли, скъпи уважаеми гости. Хош geldiniz, kıymetli ve saygılı misafirler. Düğün sahibinin ve gelinle damadın adından. Сега, скъпи уважаеми гости, ще помоля преди всичко децата да се приберем, защото да освободим дансинга. И разбира се, оркестъра да посрещнем сватбарина. Айде, оркестър! Яша! Айде, динсаби! Благодарим на оркестъра, благодарим на танцуващите. Скъпи уважаеми гости, виждам сватбаряне тук с торти, с натоварен. Да видим какво ще покаже, какво ще даде по-скоро. Хош Градин, първо от името на всички гости да ти е честито, да ви е честита сватбата и аз лично пожелавам дълъг, безавариен живот на младоженците. Не чувам вашите бърни аплодисменти за тия прекрасни младоженци. Браво, благодарим. Така, музика искаш ли още път? Айде, оркестър! Дай една хубава музика, оркестър! Яша! Айде, патката! Двеста! 400, 500, 600, 700, 800,
900, 1000 евро! Айде, оркестър! Тирада и 100, тирада и 200, тирада и 300, тирада и 400, 500, и 600, и 700, и 800, и 900, 2000 евро, 2000 евро! Айде, оркестър! Сега, скъпи уважаеми гости, стоп, оркестър. Сега пред мен е майката. Тя ще продължава. Скъпи уважаеми гости, забележете. Едни златни овци от майката. Нека да е жива и здрава. За кого са? За снахата. Ще ми помогне ли някой само да ги отвориме? Отвори. Вижте, скъпи уважаеми гости, забележете. Едни